През 1986 година 1 милион и 500 хиляди балона са пуснати към небето в центъра на Кливланд. Но вместо да бъде запомнено като невероятно събитие, ще остане в историята като ужасяваща трагедия. Събитието изисквало 6 месеца подготовка. Хиляди доброволци взели участие в надуването на балоните. Ден преди събитието обаче, на няколко километра от града имало буря, в която двама рибари на лодка изчезват. Започнала акция за издирване, след като намерили само лодката. В това време над 100 000 души се събрали, за да наблюдават пускането на балоните. Организаторите били спокойни, че бурята отминала, но няколко часа по-късно дошли новини за нова буря. Но тъй като балоните вече били надути и подготвени за пускане, отменянето на събитието вече било почти невъзможно. Затова те ги пуснали към небесата. Без съмнение, гледката била уникална, но за съжаление траяла много кратко. Вятърът бързо върнал балоните в посока на града, което предизвикало огромна суматоха. Летището трябвало да бъде затворено, магистрали трябвало да бъдат затворени, а най-лошото било, че имало толкова много балони паднали във водата, че търсенето на изчезналите рибари станало невъзможно. Представяте ли си? Толкова много балони във водата, а те се опитват да намерят евентуално плаващо тяло. Рекордът все пак бил записан в книгата на Гинес, но след това никой не говорил повече за него.